Добър вечер! През следващото денонощие постепенно ще застудявам и тази нощ. В почти цяла северна България ще превалява сняг, като снеговалежът ще продължи и утре през деня. В повечето места ще се образува снежна покривка между 5 и 10 см. Над Южна България ще вали дъжд, но около обяд в югоизточните райони ще се примесва със сняг. Вятърът в по-голямата част от страната ще е слаб, в източните райони умерен. Температурите през деня в Северна България ще са около и малко под нулата, докато на юг ще достигнат и до 6-7 градуса. Над планините ще е облачно, мъгливо и ще превалява сняг. Вятърът по билата ще е умерен. На 1200 метра ще е 5 градуса, а на 2000 метра около нулата, но по северните склонове на Стара планина температурите ще са по-ниски. На Балканите ще превалява, като в планините и в североизточната част на полуострова ще вали сняг. Без валежи и с повече слънце ще е над Южна Гърция. На полуострова, а също и в Западна Европа, ще настъпи слабо застудяване. Валежи на места интензивни се очакват утре в Испания, Южна Франция, Малта и по-голямата част от Италия. Над Северна Франция, Германия и Полша ще е слънчево. Над по-голямата част от Източна Европа ще бъде облачно и студено с валежи от сняг. У нас в понеделник ще продължи да вали, като на места валежите ще са интензивни. В Северна България ще превалява сняг и там снежната покривка ще се увеличи. В Горнотракийската низина ще вали дъжд и сняг, а по долината на река Струма дъжд. Ще нахлува студен въздух. Във вторник и сряда вятърът ще се ориентира от изток и югоизток и температурите в югоизточната половина от страната слабо ще се повишат. Над Южна България ще вали дъжд, а в Северна сняг, който в Добруджа и Лудогорието ще преминава в дъжд. Такава е прогнозата за времето. Приятна съботна вечер! Thank you.